продължение на успешно провелата се акселераторска програма за стартиращи предприятия в областта на селското стопанство, Центърът за насърчаване на сътрудничеството в областта на селското стопанство между Китай и страните от Централна и Източна Европа надгражда дейността по този проект чрез създаване на първата по рода си академия по предприемачество в земеделието. Академията ще предлага обучение и финансова подкрепа. Сред партньорите на Центъра са Софийски университет, УНСС, Аграрен университет Пловдив, Селскостопанска академия, Русински университет, Икономически университет Варна, както и представители на местния бизнес. Повече за академията и за възможностите за предприемачество в земеделието у нас и в региона ще научим от доктор Момчил Станишев, директор на Център за насърчаване на сътрудничеството в областта на селското стопанство между Китай и страните от Централна и Източна Европа. Здравейте, господин Станишев! Добър ден на вас и на вашите зрители. Във Варна академията се проведе между 25 и 28 юни. В Бургас предстои издание между 10 и 13 септември, а в Пловдив ще има събитие между 3 и 6 декември. Какви цели си поставя с провеждането на академията? Както вие много добре отбелязахте в началото, академията е продължение на акселераторската програма за стартъпи в земеделието, която се случи миналата година в София Тех Парк, в която участваха 20 стартъпа от Централна и Източна Европа. Академията наистина надгражда този акселератор и неговият успех с целта да малко така или много да изнесе дейността от центъра на събитията, именно от София, в други части на страната в България, в това число Варна, Бургас, Пловдив и други градове през 2025 година. Основната цел е да покажем на младите таланти в сектора в България, че земеделския сектор има потенциал. Искаме да ги привлечем към този сектор, да работят в него посредством модерни и нови технологии. Затова академията насърчава таланти, които искат да доразвият своя бизнес или ако имат добра идея в работен вид, да я доразвият в рамките на тази една седмица и разбира се да се възползват и от финансовата награда, която накрая си победителят печели. Друга цел е да се доизгради предприемаческата екосистема в страната в сектор земеделие. Поради тази причина ние организираме академията в различни градове в страната тази година, като за предстоящото издание в Бургас, както отбелязахте, работим и освен с академичната общност в града, така и с бизнеса, търговско-промишлената палата и разбира се с местната администрация в град Бургас. За другата година една информация в аванс. Ни предстоят издания на академията в Враца, Благоевград и Стара Загора. В този смисъл, как подпомагате участниците в академията и какви хора могат да се включат в нея? В академията участват от една страна физически лица, а от друга страна юридически лица. Примерно, ако вие сте млад предприемач, студент, или млад човек, който тепърва иска да основе компания, може преспокойно да кандидатства посредством апликационната форма на нашата уеб страница. Ако вече имате развит бизнес стартирал, то ние ви даваме възможност да доизградите своите умения в рамките на Академията по предприемачество. Какво предлага самата академия? Обучение по предприемачество, въведение в модерното земеделие, основни селскостопански политики, които така се спазват и се следват от Европейския съюз. Отделно управление на риска, управление на бизнес процесите, бизнес планиране, медийни стратегии, маркетинг стратегии. Въобще това е една цяла палитра от курсове, от workshop, семинари и лекции, които са необходими да се стартира един бизнес. Да се върви по пътя от началото до края. Така че тези лекции, семинари, които се водят от известни ментори и лектори от страната, с тяхната помощ, участниците да развиват своята идея в рамките на тази седмица.
Можем ли да обобщим? И разбира се, получават сертификат за своето участие. Много е важно това да се каже от всичките партньори в мрежата. Можем ли да обобщим какви са резултатите от изданието на Академията във Варна? Да, разбира се, първият победител беше предприятие за производство на сушени сливи. Сушени сини сливи в област Шумен, като победителят, интересното е, че е току-що завършил студент по агроекономика и вече доразвива своят проект с наградата от 5000 лева. Изданието се проведе в Икономически университет Варна, като участваха много студенти и млади предприемачи от град Варна и областта. Според различни проучвания, между 7 и 9 стартъпа се провалят. 7 и 9 от 10. Такава ли е ситуацията в селското стопанство и ако да, защо? Няма изключения от това. То не е правило, то по-скоро е една статистика, която е в глобален мащаб. В глобален мащаб дори има проучване, че 90% от стартъпите се провалят още в рамките на първата година. В земеделието, като че ли не се наблюдава точно провал, в земеделието е един такъв процес, който е малко или много повече устойчив. Така че стартъпите, с които аз съм имал така възможността да говоря, да се срещна лично и по време на акселераторската програма, показват наистина един процес, в който те инвестират допълнително в човешки капитал, в процеси, в нови технологии и затова участват и в такива формати като акселератори, като академии. И тук искам да насърча всички ваши зрители, които се интересуват и от земеделие, и като цяло от стартъпи, да участват повече в такива формати, защото те имат добавена стойност. От една страна, първо, създаване на мрежа от контакти, среща с нови лектори, ментори, които допълнително обогатяват бизнеса на всеки стартирал предприемач. Защото човек стартира с една идея, но има нуждата от кръг от хора, които да му помагат до реализирането на тази идея. В този смисъл, какви са водещите предизвикателства в земеделието и развитието му, както у нас, така и в региона на Централна и Източна Европа? Предизвикателствата в земеделието от една страна, бих подчертал, това са климатичните промени. Това засягат както съседите от Гърция, така и нас, така засягат и целия свят. Поради тази причина много от бизнесите се ориентират вече и към модерните технологии. Така, например, употребата на апликации в земеделието за смартфони, различни приложения, които помагат дейността и на фермери, и на потребители. Така че вървим към едно дигитално земеделие и трябва малко или много всички заедно да се борим тези климатични промени, така да ги ограничим, да ограничим тяхно действие, за да може да има по-добър и добив и по-добра така среда за самите земеделски стопани и за хората, които правят бизнес. Говорим и в региона, но това и важи и за глобален мащаб. Другото, което е като предизвикателство и възможност, както знаете, винаги когато има определен казус или проблем, тогава се създава и определена ниша. А именно стартъпите са нишови бизнеси, т.е. те решават някакъв проблем. Дали ще е съкратена верига на доставките на храни и напитки, дали ще бъде иновативен метод за събиране на даден земеделски отрасъл. Това са само примери. Другите предизвикателства, разбира се, освен климатичните, бих открил и такива, които са свързани вече и с политически елемент, но за тях сега не е момента да коментираме. Кои сегменти на селско-стопанския сектор са най-привлекателни за предприемачите? За селскостопанския сектор, ако говорим и за отношенията ни с Китай, понеже нашия център работи активно за сътрудничеството на страните от Централна и Източна Европа, респективно и България с Китай, бих подчертал производството на мед, вино, лавандула, розово масло,
и всички продукти, които са от тази гама. Имам предвид и за козметика, розово масло, различна вода с добавена есенция от рози, различни сладка. Така че това е един сегмент, който също е нишов, но е и разпознаваем в Китай, ако говорим конкретно за Китай. Иначе другите така силни страни на земеделието, като сектор, в който даден предприемач може да се насочи, това вече зависи от възможностите, които той има. От дадена гледна точка, дали има подходящо количество земя, човешки персонал. Така че персоналът наистина е един много важен момент. И наскоро имах посещение в едно предприятие за производство на пресни плодове и зеленчуци в Пловдивска област. Останах впечатлен от начинът, по който хората наистина работят и изпълняват своите заявки към доставчици, респективно и вериги. Така че има и много добри примери. Много добри примери има. Може да произвеждаме плодове и зеленчуци. Вече изборих някои други сегменти. Имаме потенциал в производството на вино. Вие споменахте Китай. Да. Когато говорим за Китай, на какво ниво са отношенията ни с Китай, специално в селското стопанство, и какви са перспективите за нови партньорства с китайски предприемачи? Преди всичко искам да отбележа и за вашите зрители, тази година се навършват 75 години от основаването на дипломатически отношения между България и Китайската народна република. И както знаете, България е вече първата страна, която е признала днешен Китай официално. По отношение на възможностите за сътрудничество, центърът се стреми в няколко основни стълба да създава такива възможности за реалния сектор, а именно за бизнеса в селското стопанство. Едното участие в изложения. Вече имаме няколко участия миналата година в две големи изложения в Нимбо. Това е панаирът за потребителски стоки, който се провежда май месец, Централна и Източна Европа, Китай, и разбира се голямото изложение за внос през месец ноември в Шанхай, което участвахме с павилиони в сектор козметика и храни и напитки. Тази година, това е момент така да се обяви пред вашите зрители, създаваме и първият постоянен павилион на Централна и Източна Европа в град Нимбо. Този павилион ще бъде опериран от нашия център, като откриването му официалното предстои да се случи есента на тази година. Идеята зад павилиона и нашият офис за връзки там е да създава именно тези възможности, за които си говорим, директни на българските изложители, които участват със свои мостри, които те вече са изпратили до нас след проведена активна кампания. Респективно китайският потребител, китайските граждани и бизнес организации имат възможност на място да се докоснат до тези продукти, като центърът ще функционира всеки ден и към него има, както казах, и офис, и заседателна зала, и споделени пространства, които могат да се ползват и от българския бизнес, който тук пътува за Ним. Постоянен павилион предлага много възможности, защото в рамките на демонстрационната зона се излагат продуктите на компаниите от Централна и Източна Европа и от България. Това е директен достъп, отново повтарям, с китайския потребител, директна реклама, която ние предоставяме безплатно, безвъзмездно на реалния сектор. А как можем да привлечем повече китайски инвестиции в българското земеделие и как може да установим реален диалог с големите производители в Китай, които евентуално да инвестират тук? Това е много важен въпрос и наистина има го този момент, че някои китайски инвеститори така заобикалят България и предпочитат, да кажем, съседна Сърбия или Унгария или някоя друга държава от Централна и Източна Европа. Първо искам да отбележа, че когато говорим за взаимоотношения с китайската страна и китайски партньори, ние трябва да имаме предвид, че това са едни отношения, които се градят много бавно, много дълго и човек трябва да е много постоянен. Т.е. трябва едно постоянство, една устойчивост в диалога, в преговорите. Разбира се, китайската страна има интерес от инвестиции в сектор земеделие. Вече има такива в Пловдивска област, както и в други области на страната.
конкретен интерес от китайска страна има към българската роза и като цяло към продуктите, които са свързани с всички елементи и субпродукти от розовата индустрия. Какви са приликите и разликите между китайското и българското земеделие? Нека да започна първо с разликите, защото тук вече вие така много добре разбирате, че това са мащабите. Първо на икономиките, второ на площите земи. Първо, искам да отбележа, че около 34-35% от населението на Китай живее в селските райони. Китай е голям, както знаете, световен производител, износител на селскостопански продукти, като значим вносител и на редица земеделски стоки и храни. Но тук искам да подчертая, че Китай е лидер в производството на ориз и на пшеница и заема голям дял в световен мащаб и е на второ място по производство на царевица. Въпреки това, въпреки голямото производство, примерно Китай има нужда от внос на соя, както и на други продукти за потребителската кошница. Много важен момент за Китай това е продоволствената сигурност, на която китайското правителство обръща огромно внимание и огромно значение. Разликите са свързани с това, че България като страна член следва общата селскостопанска политика, докато в Китайската народна република действат други специфични закони и политики. Особеност на китайското селско стопанство е колективната собственост върху земята. Нещо, което го отличава от Европейския съюз и от България. Но пък има и прилики. Както и за България, дребните земеделски стопани са важни, така те са важни и за Китай. Също така много важно и за двете страни, като прилика, което бих искал да подчертая, е работата и политиките на двете държави по модернизация на сектора селско стопанство, използването на технологически предимства в сектора, както и квалификацията на персонала в селското стопанство, един също много важен елемент, който е валиден и за България, и за Китай. И другото, от което и двете държави, като прилика бих отбелязал, работят по политиките за устойчиви земеделски практики. А какви добри примери можем да вземем от китайското селско стопанство? Добри примери. На първо място бих отбелязал дигитализацията на сектора в Китай. Бих отбелязал, че голям процент от селските райони в Китай се използва високоскоростен 4G интернет, който самите земеделци имат достъп до него. Така че използването на дигитални способи и висок интернет за хората, които работят в сектора, е много важен. Тук искам да подчертая електронната търговия. Китайското правителство предоставя възможност на селските райони и на жителите в селските райони да продават своята продукция посредством електронни магазини и различни платформи за електронна търговия. Това е приоритет, който китайското правителство също е заложило в своите програми и през годините това се насърчава, защото по този начин се дава възможност директно на фермера, на производителя да продава своята продукция и да се затваря веригата и да продава на продукцията си на хора, които са, да речем, от съседната провинция. Друго, което бих искал да подчертая, това са кооперативите. От 2007 страната има закон за специализираните земеделски кооперативи, които са структури, които са в състояние да предлагат и предлагат подкрепа, обучение, обръщат внимание на проблемите на дребните стопани и им дават насоки как да засяват едни и същи култури по един и същи начин. Една изпитана добра практика. Друг така добра практика, която бих отбелязал от китайската политика в селското стопанство и като цяло в търговията, това са пилотните свободни зони за търговия и които облегчават навлизането на чуждестранни стоки и продукти и услуги на китайския пазар. Такава провинция и пример бих дал е провинцията Хайнан. Добре, благодаря и много. С нас беше доктор Момчил Станишев, директор на Центъра за насърчаване на сътрудничеството в областта на селското стопанство между Китай и страните от Централна и Източна Европа.